3 минути преди 9:30 гледате твоя ден. Бъдете с нас. Заемаме се с следващата тема, която сме планирали за днешния ден. Австрия и Нидерландия отново спират България и Румъния за Шенген. Северната ни съседка обаче вече заплаши да атакува, забележете, в съда на Европейския съюз евентуалното решение на Европейския съвет в случай на бъдещ отказ. Ето как расте напрежението между Букурещ и Виена в последните седмици. Виктория Лозева обобщава и влизаме в разговор след малко тук в студиото. След като Австрия отказа да вдигне ветото срещу приемането на България и Румъния в Шенген, северната ни съседка предприе драстични мерки в отговор на това решение. Премиерът Марчел Чулаков заяви, че ако австрийското правителство продължава да настоява за вето, Румъния ще обжалва решението пред Европейския съд, за да поиска обезщетение за причинените загуби от неприсъединяването на страната. Щетите, причинени от австрийската блокада, възлизат на минимум 2% от брутния вътрешен продукт или на няколко милиарда евро. Според председателя на Комисията по европейски въпроси в австрийския парламент, страната има основателни причини за своето вето, цитирам, нефункциониращата шенгенска система, която разполага с няколко вътрешни гранични контрола в шенгенското пространство за момента, потвърждава опасенията. Аз не съм бил никога лицемерен, не мога да кажа, че шенгенското пространство е изживяло времето си. Тогава защо гласувахме за Хърватия миналата година? Това е легитимен въпрос на румънците за премиера Нехамер. Не мога да имам такъв подход. Ако е толкова съсипан Шенген, аз нямам никакъв проблем, ако Австрия излезе от шенгенското пространство, да си направи километрични огради с бодлива тел и електричество. Нямам никакъв проблем. Ако Австрия иска такъв подход с огради, да си ги плати, да излезе от Шенген и ние ще се оправим вътре в Шенген без проблеми. Румъния взе и решението да блокира участието на Австрия в срещите на НАТО. Според първия заместник-председател на Национално-либералната партия, това е единственият възможен ход относно Шенген. Австрия обаче не изглежда впечатлена от действията, които предприема Букурещ. Австрийският вътрешен министър заяви, че цитирам, в момента говорим за повече граничен контрол в Европа, а не по-малко. Австрия вече въведе предварителен контрол на границата си с Словения и Унгария, а в момента го обмисля и на италианската граница. И така, кореспондентът на Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов, е на пряката ни линия. Здравейте, господин Инджов, радвам се да ви видя отново в ефира ни. Добро утро. Сега, Румъния взема един много така сериозен подход, бих казала аз, по отношение на Австрия, по отношение на пътя на Румъния към Шенген. Оспорва ветото на Австрия пред най-висшия съд в Европейския съюз. Какви са реакциите към този час? Какво може да ни разкажете? И разбира се, да анализираме и разсъждаваме в посока дали пък България не трябва също да се присъедини към един такъв подход. Сега да ви кажа, в Брюксел не са особено впечатлени от тези ходове на Румъния. Благодаря ви за откровеността. Аз искам да бъдем напълно откровени. Да, абсолютно. Не си мислете, че в бирарите и в кафенетата в Брюксел от сутрин до вечер само за това говорят. Още повече, че нали, това не може, едва ли ще промени решението на Австрия. Румъния сама. Сега, ние което можем да направим, направо ще го кажа, ще избързам, ние бихме могли да подкрепим Румъния и да сме две страни, защото ние вървим в пакет. Големият проблем какъв е? Големият проблем е, че докато Европейската комисия и Европейският парламент не веднъж призовават за приемането на България в Шенген, дори Урсула фон дер Лайн, знаете, председателя на комисията, в последната си реч за състоянието на Съюза, призова за същото, това във всички български медии беше водещо заглавие. Не зависи от тях приемането. Ни знаете много добре, приемането в Шенген зависи от съвета, от представителите на държавите членки и то с пълно единодушие. Тоест всички 25 държави, т.е. нали, не броим България и Румъния, 25 държави трябва да гласуват за. Знаете, че има две държави против България, това са Нидерландия и Австрия и една против Румъния, това е и Австрия. Сега надеждите са до края на годината нещо да стане. Днеска, знаете добре, че в Брюксел има съвет вътрешни работи. Темата за Шенген не е изобщо в дневния ред. Разбира се,
според мен, аз и всички трябва да очакваме това, вътрешният министър Калин Стоянов и румънският му колега, аз съм убеден, че ще повдигнат въпроса по някакъв начин. Предвидени са техни и те ще си имат една двустранна среща помежду си, ще имат други двустранни срещи. Вероятно, лесно е да се предположи, че с колегите от Австрия и Нидерландия и да се говори по този въпрос. Разбира се, правилен е ходът на Румъния и за съда, и за блокирането сега на Австрия в работа да на НАТО. Само искам, нали, Австрия не е тръгнала да се присъединява още към НАТО, да уточним. Тя участва в заседание на НАТО, защото е асоциирана чрез програмата Партньорство за мир. Дайте още да, няма да статут. Разбрах, господин Инджов. Дайте да погледнем обаче пак към нашата страна, защото вие го казахте преди секунди. Би било добре България също да така подходи заедно с Румъния в това да се оспорва това вето. Да сме двете страни заедно, какъв, в пакет. Какъв е проблема или пък няма проблем и очаквате това да се случи? Каква е вашата прогноза с оглед наблюденията, анализите, които правите? Ами аз очаквам все пак нещо днес да бъде договорено, някакви съвместни действия на двете страни. Сега обаче бих искал да кажа и нещо друго. Вчера пак прочетох за поредния инцидент с автобус с мигранти в България. Там беше нещо 17 мигранти. То не е и автобус това. Да, както и да е. Но да, имаше няколко случая, да. Четох превозно средство. Не знам точно какво, ама едва ли ще някаква 17 човека наблъскани в доста малко превозно средство, да. Тоя път не е автобус. Е, да, не е. За София говоря за околовръстното. Да, да, точно. Нещо от това като в шотландските вицове. Излиза, ама е така. Мога да ви кажа, че тези неща доста повече се коментират в Брюксел, отколкото с какво заплашват Румъния и България, макар и не открито, но дипломатите за това са дипломати, за да следят нещата. А това не е за първи път, ами аз, извинете, аз всяка седмица чета, или поне два пъти седмично чета за такива инциденти. И това ме кара да мисля едно, след като всеки път са по 17, по 15, по 20 мигранти, ами това не са чак толкова малко хора, които така влизат в България. А за да влизат така, това означава, че влизат лесно. А за да влизат лесно, това означава, че им помагат определени хора. И тези определени хора не са Динко, Перата и те подобни, ами тези хора очевидно са от властовите структури в България, така да го кажем. Щом толкова често влизат и толкова лесно. Не е ли така? Просто логично да си го помисли човек. И същевременно, разбира се, ние трябва по някакъв начин да се борим за влизането ни в Шенген, разбира се, но същевременно трябва да си почистим и при нас къщата. Да се ликвидират тези неща. Много, да станат много ми харесва, много ми харесва, надявам се да е интересно и на нашите зрители, как описвате картината. И искам сега да сложим на везната двете страни, двете картини. От едната страна е картината, която описват Нидерландия и Австрия. България има проблем с мигрантите, България е корумпирана държава. Това каза Австрия последно. Дори след речта на Урсула фон дер Лайн, където беше позиционирана България като държава, за която е крайно време да бъде допусната до Шенген. От другата страна обаче, ето в тази моя лява ръка, слагам другите ви думи и изводи, онези въпроси, които то логично си ги задаваме, как пък така до вътре във вътрешността на държавата, периодично и то доста често вече, случайно и то при инцидент, се залавят едни мигранти. Очевидно потока, схемата да се трафикират е необезпокоявана или недостатъчно добре обезпокоявана. Кое е по-големия проблем? Домашното, което ние трябва да свършим, или сблъсъка с европейските ни партньори? Според мен и двете са сериозен проблем и трябва двете неща да се решат по благоприятен за нас начин, но там, където ние трябва да положим усилия, там, където зависи от нас, защото в това спиране на миграцията е предимно наша работа да го направим. Тук вече трябва да дадем всичко от себе си. И бе се вика, прави каквото трябва, да става каквото ще. Смисъл да го префразираме, прави каквото трябва и да става това, което искаме. Т.е. да влезем в Шенген. Все пак, испанското председателство, тъй някаква надежда, продължава да тъй надежда въпросът да бъде решен до края на тази година.
Предстоят още два съвета правосъдие и вътрешни работи, на които вече трябва да се обсъжда Шенген. Тоест това са на 19 и на 20 октомври в Люксембург и на 4 и 5 декември в Брюксел. Надеждите са нещо да се случи тогава, въпреки обезкуражителните сигнали, идващи от Австрия. Но пък да не забравяме, че съвсем скоро, на 5 октомври, Николай Денков, премиерът, отново ще ходи в Австрия. Да, тук имахме и експерти в студиото преди малко, които казаха и отбелязаха, че така комуникацията, работата с конкретно Нидерландия и Австрия на дипломатическо държавно ниво трябва да са изключително, изключително добри през следващите седмици и месеци, за да се стигне до разрешаване на този въпрос. Точно така, освен това да не забравяме какъв проблем допълнителен има в Нидерландия. Там в момента няма редовно правителство, има временно правителство, както там се нарича. Да, те си имат и вътрешно политически проблеми, парламентът, които се отразяват. Парламентът все още не е решил по кои досиета може да работи правителството и по кои не. Тоест, дали може да работи по приемането на България в Шенген или не. Разбрах. Господин Инджов, прекъсвам ви, защото нямаме и минутка, но ще си позволя да вляза с един въпрос във времето. Искам да ви попитам, доколко ще ни помогне и доколко ще се отрази падането на мониторинга над България? Ами, надявам се да се отрази, защото Нидерландия разчиташе на това, въпреки че технически двете неща нямат нищо общо. Това беше неведнъж казано, но Нидерландия го поставаше като едно условие, тъй като когато е въведен мониторинг, това означава, че с една държава нещо определено не е съвсем във ред. И так, Нидерландия на това се надява, това очакваше да се махне мониторинга. И съответно вече реформите за отговорността, за отчетността на главния прокурор и така нататък. Като че ли по-големият проблем в момента е Австрия. Да не забравяме, че и в Нидерландия няма правителство, което да реши нещата за сега. Благодаря ви, господин Инджов. Благодаря ви. Благодаря ви много за това включване. Момчил Инджов, кореспондент на Клуб Z в Брюксел.